Здравейте! В това видео ще ви покажа какво имаше в кутията на Blade Elite 100V2. Ще разгледаме пълните характеристики на продукта, като държа да подчертая, че това видео не е спонсорирано от Blade и в края на видеото ще ви кажа моето искрено мнение за продукта, дали той си заслужава, за да мога да бъда полезен на някой от вас, ако е решил да си взима такава зарядна станция или подобен модел. Пратката дойде опакована в два кашона, нямаше никакви проблеми с нея, а в кашона имаше зарядната станция Blade Elite 100V2, описание и кутия с кабели, като в нея има кабел за зареждане директно от контакта, кабел, който е за зареждане от фотоволтаичен стринг, завършва с накрайник XT60, а от другата страна е с MC4 накрайници и болт, който е за заземяване на самата зарядна станция. Първите ми впечатления са, че зарядната станция е доста компактна, има дръжка за пренасяне, изглежда масивна и също така дизайна ми харесва. Станцията тежи 11,5 кг, размерите са и 32 на 22 на 25 см, което позволява сравнително лесно преместване да се ползва на различни места в дома или на къмпинг. Станцията разполага с голям LCD екран, който е доста интуитивен. На него се показва заряда на батерията, каква е входната и каква е изходната мощност, на какъв режим работи самата зарядна станция и това колко време батерията ще изкара с консумацията, която имаме в момента. Имаме PV вход, който е с входно напрежение от 12 до 60 В, входен ток от 20 А или обща мощност от 1000 В. Другото, което има зарядната станция е изход, който е тип запалка за кола на 12 В, два порта, които са за 12 волта. Имаме два Type-C порта, един от които е 140 вата, другият е 100 вата. Два USB Type-A порта, които са с мощност по 15 вата или общо 30 вата двата. И имаме два контакта Шоко, които са с изходна мощност от 1800 вата. От тази страна имаме вход за зареждане през тока и болт за заземяване. Ето и най-важната част. Какви са параметрите на зарядната станция? Нейният капацитет е от 1024 Вт-часа с литиево желязо-фосфатна батерия, която има 4000 цикъла живот, заряд-разряд с гаранция до 80% от капацитета на самата батерия. Също така, изходната мощност на контактите е от 1800 Вт, като имаме Powerlifting мод, който е до 2700 Вт и може пиково да понесе до 3600 Вт. Станцията може да се зарежда по три начина: с зареждане от контакта, с зареждане от кола или с зареждане от фотоволтаичен вход. Заряда от фотоволтаичен вход е до 1000 Вт, зареждането от контакта е до 2300 Вт, като по принцип поддържа и зареждане от контакт и от фотоволтаичен вход едновременно. Зарядната станция има UPS функция, която е добра за чувствителна електроника, като например компютър. Има и MPPT контролер, което проследява максималната точка на мощност на фотоволтаичния вход, за да има максимална ефективност. Зарядната станция поддържа и Bluetooth и Wi-Fi и така се връзва към смарт приложението, за което ще ви разкажа сега. През приложението може във всяко време да виждаме на какви проценти е батерията, колко е входната мощност, колко е изходната мощност. Може да включваме и изключваме изходите по всяко време. Може да видим колко енергия сме произвели с фотоволтаичния вход. Може да направим допълнителни настройки на батерията, какъв да е мода на зареждането, дали той да бъде стандартен, тих или турбо режим. Това общо взето определя как се зарежда батерията. В тихия режим зарежда с малко по-малка мощност, за да може да не се включат вентилаторите, ако случайно загрява батерията. Имаме мод на работа, като тук имаме избор между стандартен UPS, UPS с приоритет на фотоволтаичен вход, може да е контролиран UPS по време или UPS със собствена настройка. Аз използвам UPS с приоритет от фотоволтаичен вход, в който може да настройваме до какъв процент да зареждаме през тока и останалите проценти се дозареждат от фотоволтаичния панел. От тук се включва и Powerlifting мода, който дава до 2700 Вт през AC изходите. И като цяло това са главните настройки през самото приложение на Blade. Нека преминем към по-интересната част на това видео, а именно тестовете на Blade Elite 100V2 в реална обстановка. Нека първо включим променливо токовата и постоянно токовата част, като първо ще пробваме с DC частта. Подготвил съм да се зарежда телефон и лаптоп. Включваме ги в двата Type-C порта, като изходната мощност е в момента около 23 Вт, тъй като не са много натоварени. Това показва, че може да зареждаме няколко устройства едновременно и също така може да използваме и променливо токовата част и нека минем към теста на нея. Приготвил съм един пистолет за горещ въздух, който е с мощност от 2 кВт, малко повече от мощността, която трябва да поддържа, но да видим дали ако го натоварим повече, ще работи. Включваме го.
Включвам го на първа степен, за да видя какво се случва. Ами, в момента е около 1 кВт изходна мощност и нека го включим на втора степен. Изходната мощност е 1900. Както виждате, пистолета работи без проблеми. Нагрял се, щом е станал оранжев. И боетито се справи идеално. Честно казано, аз съм доволен. Преди да направя това видео съм го тествал с доста по-тежки уреди и не съм имал никакви проблеми, дори без да включвам Powerlifting мода. Да преминем и към моето мнение за боети Elite 100 V2. Аз съм доволен от този продукт. Има множество изходи, които са различни, могат да се ползват едновременно и да зареждам всичките си устройства, дори в къщи, дори и на къмпинг. Променливо-токовата част е добра, инвертор е добър. Единственият недостатък за мен е, че от време на време се включва един лек вентилатор, който е минимален шум, може да го чуете в момента. Това се случва, когато натоварите с малко повече изходна мощност или при по-голямо зареждане. Благодаря ви, че изгледахте това видео до край. Ако имате въпроси, може да ги зададете в коментарите. Ако мога, бих се радвал да ви отговоря.